Здравейте хора, аз Фърха в моя канал. Нещо вижда как чуете съм джемията, отивам към стадиона с мощна газ. Това видео ще няма някакво много дълго. Не че да нещо да запазя стрика, но просто искам всички да пишат долу в коментарите мощно какви видеоклипове искате, защото и на мен ми се изчерпа вече идеите. И как виждате вече започнахме само с футбол. Как виждате, качи преди 5 минути съм станал, но съм станал часа 1:40. Аз съм станал в 9:30, не знам просто колко става с лицето, но направо не знам. И дори не ми се спи, макар че съм си легнал в... Така както казвах, и на мен вече ми се изчерпват идеите. Макар че съм планирал някакви 2-3 видеоклипа и още там някакви идеи има. Но тези няма да трябват много, защото не искам да копирам някакви ютубъри и... Ога, брат, почна да капе, брат. Цялата има всъщност на стадиона. И ще ска футбол, не знам дали ще снимам. Имам 30 или 2 снимани футболни видеоклипа, които дори не съм ги пипнал, брат, дори не съм ги обработил. И на мен вече ми се изчерпват идеите. Пишете долу в коментарите какви видеоклипове искате. Планирал съм 2 с гора, един челендж, както казах 2-3 видеоклипа с футбол и едно, което мисля, че ще е доста мащабно. Защото видео от миналите ми канали имах само 30 абоната и това чудо беше събрал 1500 гледания и оттам бях ударил 70 абоната и бях ударил 90 абоната и след това канала ми се изтри по някаква незнаема причина. И да, хора, пишете в коментарите какви видео искате и ай, чао!